търсене на златното перо. Един лапопасно пътуване до Орловата планина. Кой най-смел е на света? Айвадон. Силен, умен и красив Айвадон. Пред опасността се смее, а пред мъжа му света реве. Той е безстрашния, смелия, умния принц, недостижимия принц Айвандол. Подвизите на безстрашния принц Айвандол. Принцът и пуделът. О, сър, май се загубихме. Тази част от гората дори не е на картата. Не ставай глупав, Бърти. Ти си под кралска закрила. Аз имам уши на ястреб и очите на прилеп. Какво може да се случи? Пипнах ви. Кой точно си ти? Наричат ме Кексче. Кексче, аз съм един доблестен принц на героична мисия и настоявам да ме освободиш незабавно. Не, видяхте лагера ми, не мога да ви пусна. И до кога точно се очаква да останем тук? О, завинаги или колкото оцелеете сами в мрачното сърце на джунглата. Хидратацията е ключът. Трябва да рециклираме. И... слабаци. Бърт, ти видя ли? Той ме удари. Как смееш да ме докосваш по кралската козина? Никога не показвай слабост, дръвосъче. Ухапаме змия! Трябва да измуча отробата! Не стигам! Сега да затворим раната. Болката е мой верен приятел. Сега да довърша работата преди да се смрачило напълно. Вижте, сър, това е доста впечатляваща изработка. Колко прекрасен воздуган успя да направиш, а? Благодаря. Ти си много, много добро кученце, нали така? Аз? О, може би. Не знам. Ти си добро куче. Какво добро момче? Кой е добро момче? Аз съм добро момче. Да, ти си добро момче. Не, аз съм добро момче. Той ни завърза и ми удари шамар. Аз съм героят. Хайде да видим сега. Можеш ли да развържеш въжетата? О, ти си най-умният. Да не си. Хайде бързо, сър. Трябва да отбележа, Бърти. Не, че изобщо мога да завиждам, но ако някой тук е добро момче, това съм аз. Това съм аз, Бърти. Не и отново. Обработка Студио Профилмс.